Здравейте, приятели, днес е Клан TV, аз съм Роз и продължаваме с 8-та част от превъртането на Black and White 1. Black and White 1, защото има и двойка, има и още, как беше, Creature Island, ако след като се превърти тази част, по ваше желание мога да мине и него това DLC, Creature Island се казва, островът на създанията. Така, както ви казах, в този епизод първо ще отидем да се бием с това. Ще го направим обаче с другата къшка, ако се сещате. И ще вземем това, за да го подсилим нашето създание. Ще се бием с него. Охо, къде е то? Чакай. А той е зад планината. Ето го. Ще си бием с него и след това ще претърсим острова за още сребърни свитъци. Тук нещо се впечатляват хората, не знам точно от какво. И след това ще дадем на този златен свитък, с който ще продължим историята на играта. Надявам се да ви е интересна играта. Виждам, че обаче интереса към нея падна. Но в крайна сметка тя е за, така да се каже, ценителите на компютърни игри, защото, както знаете, сегашното поколение е с малко така с промит мозък, така да се каже, и въобще не са глупави игрите, които те играят и смятат за много добри. Така. The ogre's guarding something. We should investigate. Uh-oh, you've got a mighty riled. Prepare for battle, boss. Сега го поцелуваме. Me name's left. Me hungry. Аре. Ето първата ни битка официална в Black and White. Подсилил съм моето животно. И започваме. Слушайте, моите удари са малко по-силни. Така, да, удари! Как не ши... Така, имам леко предимство. Сега двойно повече говоря. Удари го! Удари го! Аре! Така, дай пак! О, тук малко май трябва по-агресивен да съм в атаките, не знам. Позабрял съм. Вау. Така. Ай, удре, удре, бе, удре, не се страхуй, бе. Така. Браво, браво, браво. Много добре. Много добре. Доста агресивен. Зависи в коя част на тялото ударите, оттам зависи какъв ще удар. Е, сега в лицето го ушибне, гледайте. Още път! Браво! Браво! Сега вземем и наградата. Тук казаха, че той пази нещо, въжът има нещо като колива. А, съндъче. Beach ball. We went through all that for a lousy beach ball. Hold on. A spell dispenser just appeared near our temple. Oh. Така, значи взехме топка. И още нещо. Ето, това какво е? О, за заздравяване. Тъй като в момента нашето е леко ранено. Сега ще го извикуваме и то научи леко тази магия. Добре. Сега само ще му променя къщата, защото ще почне да атакува хората. Не искаме това.
грижата не е чак толкова голяма за вашето същество. Нека да видя. Обаче е много гладно. Сега, това, което искам да направя е за магията за храната. Аз ще му дам да яде, но... Ще му дам един кон. Тук има някакъв човек. Checking Kenimer for Slaughter. Не знам кога част Slaughter, може би. Сега ще му дам, за да не напада хора все пак. Вау, мислех си, че ще го изяде веднага. Изяш кончето, бе. Че вкусно конче. А, така. Така, все няма да създава проблеми. Предполагам. Ще го закарам тук. За да стане най-важното. Да го уча. Ето, започвам. 49%. Много е важно. Наистина е много важно. Така. L означава живот. Сега ще направят... Vagrant Start ли? Какво това е? Сега ще взема още един път. Ще взема Heal Miracle за оздравяването, за лекуването. 60%, много добре, много добре. Защото в крайна сметка го нямате такива магии след това. То ще ви помага много за да ги правите. Много е важно. Много ви помага. Ето сега. Така. Това не беше яко. Сега ще ви покажа. Ето, тук умрял на 83 годишна възраст. И виждате, отива в ада. Тези, които ще отидат в рая, отиват нагоре. Сега ще почнат да плачат за него. Не. Също са... Точно. Значи, имаме гробище в града, в селото. И затова изчезват скелите. Няма да плачат за тях така насред нищото. Така, нека да отново да сипя. 66%, супер си. Сега ще взема и за оздравяването. 11%. Така, още един път изчаквам да се зареди тук магията. И докато се зареди, ще разгледам острова. Дали няма някой друг квест сред този златния. Така като гледам. Не, този кого ще кажеш същото, сигурно. Sorry. Да, да. Sorry. Така, значи няма други. Един провален тук квест за мен. Трябваше да го да не го изяждаме. Така, и... Още веднъж 72% научена тази магия. Така. Нека да видим. Please, use the leash to bring your creature to me. Сега извикваме нашето създание. Please, use the leash to bring your creature to me. Или всъщност, май най-добре ще е в момента да го научим на магията, като се замисля. Аз по принцип, когато бях играл, когато превъртях, не му обръщах чак толкова голямо внимание. Когато гледах в интернет как просто се го развиват, наистина изглеждаше удивително. Как знае тези магии ги прилага, всъщност. И то може да се грижи за цяло село, в крайна сметка. След като ги научи, е добро, в крайна... ако е лошо, малко трудно. Ето, тук има някакви дървета. Добре, още един път. И отиваме за Golden Scroll-а. Надявам се да не греша само тук. 84%, не ли така? 84%, значи още малко му остава все пак. Да изчакам. Междувременно ще го
уча и с тази магия. Аз не съм сигурен дали сега бия правил тази магия. След като не е на 100%. Но ако виждате случайно, взима дървета и ги хвърля вътре, което е правилно. Аз обичам зеленина, като съм казвал в други клипове. Затова не обичам всички дървета да се махат. 90% предполагам, че още 2 и ще бъде готово всичко. Ще преминем към Golden Scroll-а. Просто искам да го науча на 100% да знае магията. 25% за лекуването. И вие го правете, не ви го показвам, просто е така. Този Silver Scroll обаче е такъв, дето няма някакви същества за нас. Така... Нека да видим сега. Да, 96% още един път и ще науча на 100% тази магия. Нещо много важно, нещо, което не съм го правил преди. Сега ще направя и това да знае. 30%, тук по-бавно става явно. Я видим тази магия, дали ще му влезе под кожата за водата. Може да има горски пожар, примерно. Така. И още един път, ето я. Сто процента. 10 000 храна в това малко селце. И още един път тази и отиваме вече при големеца. Тук не знам, май нищо не научи, айде идвай. Ще ни изведе някаква тайна. За тези, които са играли играта, знаят какво следва. Аз искам да отбележа, че не съм ги минал всички сребърни свитъци, защото някои са били наистина трудни. Те изобщо за силвър, за златните свитъци, историята на играта са труднички. Някои сребърни са също много трудни. Така. Come, little one. The most important lesson of all awaits. It's the key to this world. It's the very secret of godliness. And it's the way you'll triumph. Follow me to the mountain. I will tell you everything there. Така се трябва да скачим на върха на планината с нашето същество, за да ни каже някаква тайна, която ще доведе до нашия триумф. Идън, наистина на едно място, наистина царящо спокойствие и... И защо е много хубаво тук, наистина. Приятно гледане. I must tell you the secret of the creed. It's the source of godly power. Creature, speak no more. Nemesis, my old master has returned. Quickly, come close, my friend, and listen well. Създание мълчи. Немезис, моят стар господар, се завърна. Бързо. Приближи се, приятелю. И слушай внимателно. Nemesis, he is so determined to be the only god. He wants to destroy all other gods and their creatures. He wants ultimate power. Замълчи, предателю. Не трябва да се предава тази тайна на кридовете. Не знам какво е крид. Nemesis, той е прекалено
така манечен в това да бъде единственият бог и иска да унищожи всички други богове и техните създания, иска цялата сила. Silence! You will die for this. Find the three parts of the creed which are aligned. This is the only defense against Nemesis. Now run! Get away from here! Leave! You can't help me! Seek an ally to help you find the creeds! Така, Nemesis е тук. Now run! Get away from here! Веднага трябва да си го изтеглите, колкото се можеш по-бързо. Беги! Така, Nemesis се появи и... иска да яде. Така, видяхте, уби своето животно. Your village is being trashed by Nemesis Storm. The entire place is infected. Yes, we must see if there's anything we can do for them. It does look like they need help. Така, това, което става в момента е, че Nemesis е направил магия. Аре бе. Лигаваш се в момента. Ще му дам малко храна. Така, в момента е наранено, затова трябва да се излекува малко. Така, ето виждате какво става в момента. Отивам за магията, която потушава огньовете. Готово, обаче в момента има един страхотна буря. Това е магия. О, фак. Чет. Това е магия от страна на него. На Nemesis. Е този облак. И в момента виждате какво става долу. Просто съм непосилен да направя нещо в момента. Хората се опитват да спасят нещата, но... This is hopeless. Wait, what is this golden light? What's this? Some trick? Some new miracle? It looks like a portal of some kind. It looks like a trap to me. Look, it's sucking stuff in. Try throwing something into it. I bet you anything it'll come out wherever this vortex leads to. Отвори се портал. Отвори се портал. И в момента моите хора искат да сложа нещо вътре, но аз малко съм притеснен за... Сега ще взема човек. Айде. И го поставям. Боже, там има цял нов свят. That's it. I'm going through for a look. He's braver than I thought. He's gone through. The villager was right. There's a new land through there. And we should send plenty of food, wood, and followers into the vortex as well. You really aren't afraid of this thing, are you? I say we throw things through and then go through it ourselves. Our creature will follow.
Try clicking the action button on the scroll. What the hell? Do we wanna live forever? Well, actually... Така, натиснем ли този златен свитък, ние отиваме на новата земя, за която се говореше. И това, което трябва да направим сега е да вземем всички наши хора и да ги запратим там на новата земя. Както виждате, играта става наистина много интересна, жалко, че трябваше да умират някои и определено да умира животото, което ни научи. Това, което ни остана от него, е, че ни предупреди да намерим трите части на Крит, главно Крит Сиде, и за да можем да победим Немезис. Взимам всичките хора. Наистина няма смисъл да са тук, защото ще умрат иначе. Жалко за селото, наистина, просто... Много кофти стана. Но такава е играта. Охо, ето други. 65 годишна. Чест кран, за мен няма никакво значение колко са годишни, просто трябва да ги спася. Не бе... Ето умря този от огъня, този май го спасих. И май са това. Така, еми... Земята на спокойствието, това е хубаво село, което имахме всъщност. В момента ще бъде разрушено в следващите минути. Тук останаха само на спокойствие другото село, ацтеките. Нашия приятел умря. Нашето същество е тук още. Така, надявам се да ви харесал епизода. В следващият ще се погрижа за това село. И ще прехвърлям неща в портала. И евентуално в 10-та част вече ще натисна този златен свитък. Надявам се да ви хареса този епизод. Коментирайте, оценявайте и се абонирайте към нас. Awesome!